Значи, най-често се връзваме така на кок, когато е много горещо, т.е. през лятото, цялото лято. А пък иначе се изправям или ако много ме мързи, пак се връзвам така. Да, аз и сега. Да. Да. Значи лятото, цяло лято ходя. Почти всичко Какво? лято, да. Вързана, защото е много горещо, през другото време или се изправям, което е много сложна процедура. Или се кадри докато спи. Не се кадри. Ами връзва се на кок с мокра коса и то се кадри. Да. И ти? Или си изросявам косата, чакай. Мен половината ми коса е червена. Трябваше да е лилава, но е червена. Трябваше да е лилава, да. Ами той те питат. И какво? Те не питам, аз казах, аре ти кажи. Ами добре, аз през повечето време си е такава някаква. Лятото понякога си я връзвам горе на опашка и да. Чао. Ето. Не, че те познавам. И да. И този клип е много тъп. Не,